Ти мислиш, че не вежда аз съм. Бил си ти навсякъде и сигурно си прав, но догадка е за мен. Ако дивата съм аз, защо толкова много ти не знаеш? Ти не знаеш. Ти мислиш, че всяка земя е твоя, че тя е просто мъртва, я владееш. Но всеки един камък, дърво и твар има живот, има име и сърце. Ти мислиш, че хора са само тези, които изглеждат и мислят като те. Но проследиш ли дивите на странник, ще научиш, което не знаеше преди. Чувал ли си Бог да вие под луната сребърна? А знаеш ли защо лисът се смее? Пееш ли с на планината гласовете? Рисуваш ли с на вятъра боите? Рисуваш ли с на вятъра боите? Тичай по тайните пътеки на гората, коси сладките плодове на земята, потопи се в богатствата около тебе и не дей да питаш колко струва. Бурята и реката са мои братя, приятели са ми видрите и чаплите, и всички ми сме свързани помежду си в пръстен, безкраен кръговрат. Колко ще порасне явора, отрежеш ли го, не ще провериш. И няма да чуеш Бог да вие под луната сребърна, все едно дали сме бели или не. Трябва да пеем с на планината гласовете, трябва да рисуваме с на вятъра боите и цялата земя да има ще единствено и само пръст. Ако не можеш да рисуваш с на вятъра боите.